Днешното видео ще разгледаме най-смешните дизайнерски грешки, които дори не знам как изобщо съществуват. Започваме с първия дизайн фейл. И това е някакъв знак с стълби. И явно Дерзан показва как не трябва да се слиза. Тъй като е червен знак, би трябвало да показва как не трябва да се слиза. Кой по дяволите слиза така? What? И също така, къде са му ръцете на това човече? Явно, щом тия пичове са сложили такъв знак, са имали такива случаи. Защо на тази тениска пише Азия, а на нея има Африка? Стига, бе, маняк. Не, това е подигравка. Това е подигравка. Стига, бе, братле. Това някое дете в училище, ако го носи. Значи, казвал съм и за други неща много пъти, че ще ви се смеят, но затова ще ви страшат от смях, наистина. Сигурно няма да имате повече приятели в даскала, ако облечете тази тениска. Просто не дейте. Пресете лайк бутона и се абонирайте за канала с камбанка, ако мислите, че това е скандален дизайн фейл. Аз ако видя някой с такава тениска, просто няма да спра да се смея. Е, така ще се разхождаме и аз се счупвам от смях постоянно. Така, какъв е този стоп тука? Добре, тук виждаме две грешки. Защо стопа е като някакво джудже? И защо на асфалта пише СОТП? Да, то бива грешки, братле, ама това вече е малко прекалено. Значи то стоп от дясно хем мога да не го видиш, а пък това отдолу пък няма го разбереш. А да, ние си мислихме, че тук в България е много скандално положението. Явно и в другите страни има някакви такива случаи. О, добре, окей, като заговори за България, знаете ли, това направо си ми вайба на България. Локвите са навсякъде, но не и там, където е отводняването. Всичко се е наводнило и отводняването не може да фали нищо, защото е по средата. Между другото, до ден днешен българите правим по средата отводняването, което е страшна грешка. В смисъл това, като почват да минават много коли и се образуват дупки между капаците. Също така в страни покрай тротуара се образуват локви, където няма отводняване. Буквално се случва като на снимката. Не знам, защо просто не правите отводняването право до бордюра, е така. Или даже самия бордюр може да е отводняване. Ето тук просто самия бордюр да бъде надупчен и да поглъща скапаната вода. Не мога да разбера защо не се прави така. Много по-умно е. И няма да има скапани дупки по пътя след 10 години. О, някой е правил някакъв тротуар или нещо такова и е бетонирал конуса. Стига, бе, пич, как ще забравиш да махнеш конуса, бе? Горкия конус останал е там завинаги. Пръснете един лайк за конуса, гайс, защото за жалост никога няма го извадат от там. Трябва да разбиват бетона, не знам как ще стане. Ако беше в България, ще стане по лесната процедура. Тук ще го нарежем малко, после ще сипе малко бетон отгоре и чистак барсак, нищо му няма. Но да, сега хората като излизат, че си имат по един конус на среща. Всичко за Хелоуин. И тук отдолу има някакви... това е отварачка и някакви други глупости виждам. Тук само и неща за Хелоуин няма. Пичове, тази табелка е фул скам. Тази табелка е фул скам. Да, всичко за Хелоуин. Няма лъжа, няма измама. Значи, аз ако го видя това нещо, ще отида, ще си взема отварачката и после ще се маскирам на коркова тапа. И за Хелоуин ще се правя на коркова тапа, какво? Нали трябва да има някакъв смисъл от отварачката в крайна сметка? Е, не, братле, защо сте направили тротуара върху дърветата? Ще кажа, че сигурно са засадили дърветата върху тротуара, но по-скоро изглежда като че са ремонтирали тротуара и са го направили върху дърветата. Вижте го от добрата страна. Тук поне за сега не съм виждал такова нещо. Мисъл, чак такава изцепка не съм виждал. Така че шум тук няма такава изцепка, значи нашите тротуари са си много добре. Аз не виждам какъв е проблема. Сега тия две дървета, ако трябва да ги изкарват с корените, тук трябва целият този тротуар пак да се разкопае и после пак да се направи наново. Или ще го направят по лесната процедура, като просто го отрежат, което ще бъде супер отвратително. Е, не, човек, някой си е зарязал вилицата, докато маркира този асфалт. По-скоро някой си я е изпуснал. Добре, де, пича, който е маркирал асфалта, не можа ли просто да мръднеш тази вилица, бе, братле? Стига, де! Как ще напръскаш върху вилицата? Скандално. Аз не мога просто. Някои хора просто ме изумяват. Значи то бива да те мързи, ама това вече е на следващо ниво. Помня, че в едно от миналите видеа бяхме видяли също такъв фейл, как някой беше начертал около един клон, което беше също супер скандал. Окей, имаме спирка, имаме и бус лента, всичко точно, само че защо ото е наобратно? What? Как трябва да се разчете това? Си със сигурно трябва да го четеш наобратно. Между другото, ако застанете от частта, където е бялата кола, би трябвало да го разчетете, само че е наобратно. Скандално. Скандал. Батман, но на снимката има Супермен. Е, не, човек. Добре, защо е? Как? Значи, няма как да направиш такава грешка. Няма как. Смисъл, това е прекалено вече. Не можеш да объркваш Супермен с Батман. Просто е незаконно. Някой трябва да създаде такъв закон. Просто забранено е да объркваш такива супергерои. И наказанието е затвор. Задължително затвор. Една година затвор. Та, представете ли си, някой малък мук отива там, вижда тази чантичка и казва: мамо, мамо, най-накрая ще имам чанта на Супермен. Купува тя
Даскал, отива на Даскало с тази чанта и просто учениците му се подиграват, че отдолу пише Батман. Мисля, това е най-тъжното нещо, не знам. Това дори не е смешен дизайн фейл, това е тъжен дизайн фейл. Аз ако бях малък, бих се разочаровал супер много от това. Оу, тук е някакъв товарен влак, май си е разсипал товара. Или не знам какво се е случило, но предполагам, че е това. Щом е само по средата на релсите, по-скоро май някой товарен влак си е разсипал товара. Напишете ми долу в коментарите, защото не съм много сигурен. Не, човек! Това куче мяза на филийки, брат. Стига, бе. Буквално мяза на тостове. О, ето това е да имате мопс. Предполагам, изглежда ми на мопс от тук. Скандално, скандално. Тези кучета са много сладки, между другото. Буквално приличат на един голям тост. Има същите мимове и за котките, между другото. Е, не, това изглежда като лице с отворена уста. Със сигурност хората, които са правили тази сграда, не са искали да се случва това. Убеден съм в това. Просто съм убеден. И защо е толкова мухлясало? What? Това сигурно е в Англия. Само там е пълно с муха. Просто в Англия, ако си вземете един сандвич, трябва да го изядете възможно най-бързо преди да е мухлясал. Защото за 5 минути вече ще е целия в муха. Е, не, човек, това изглежда като малко морковче, което е прегърнало големия морков. Но всъщност това отляво е някакъв израстък. Буквално то дори не е станало морков. Левия морков просто е фейлнал, докато пораства. Не знам, значи ако видя такова нещо в магазина, повече моркови не. Мисля, знам, че до някъде изглежда сладичко. Но като се замислите, че това е съвсем истинско, че това отляво е истински морков, малко така, не бих искал да си го купувам, не знам. Така че видя ли такъв морков, повече моркови не. The yes button, no. Брат, защо е? Как така на The Yes Button ще пише нова човек? Стига, бе! Не знам, някои хора просто прекаляват с мълщините в тия дизайн фейлове, човек. Грешките са за доказателство, че ти си буклук. Защото някой е сложил кошче под табелата. Нямаше ли друго място, на което да сложиш това кошче, бе, приятел? Точно на тази табела ли ще го сложиш, бе, маняк? Стига, бе! Аз просто ако видя такава табела някъде, ще си кажа, че просто имам лош ден. Просто този ден не ми върви, ако видя тази табела с това кошче на нея. Така че, ако си мислите, че имате лош ден и още не сте видяли тази кофа, значи нямате лош ден. Окей, приятел, почти съм сигурен, че този етикет не трябва да е лепнат така върху плочата. Аз съм на около 90% сигурен, че не трябва да е така. Как така ще лепнеш етикет върху плочата, бе, приятел? Стига, бе. А това като го отлепиш, няма да се пусне. Ще трябва яко да се търка с пирче да се оправи. Не. И дори това не е сигурно. В смисъл, плочите надраскат ли се един път, няма оправяне. Те затова между другото са супер ценни, ако някой има някакви стари плочи и все още работят. Надраскали се веднъж, това е края. Добре, брат, как ще сложиш пластмаската не на дупката, брат? Този сок също така няма как да се затваря, между другото. Буквално няма как да се затваря. Значи, ако видя в магазина такъв сок, просто ще си кажа окей и продължавам напред. Буквално. Просто ще го игнорирам. И ще се направя, че не се е случило. Защото ако не се направя, че не се е случило, най-вероятно ще го помня дълго време и ще загубя доста мозъчни клетки от това нещо. Така че предпочитам да се направя, че не знам какво е станало и ще го забравя, окей? Как ще напишеш хот-дог на питки от бургери, бе. Не, бе, братле, не, бе. Абе, не мога си толкова скандален, бе, брат. Това вече минава всякакви граници, бе, братле. Е, вижте, бе, какво... Пак мога си направите хот-дог дори от питки за бургери. Просто взимате два кремвиша, не един, два кремвиша взимате и ги срязвате на половина по средата, след това ги слагате вътре в питката. И готово, имате си хот-дог бургер с 4 половинки кремвиша вътре. Слагате малко кетчуп и готово, няма ядки. Можеш ли да помогнеш на Роко да се прибере вкъщи? Не. Този лабиринт е невъзможен. И за това там са написали no. Писал, наистина не можеш да му помогнеш. Той е стъкнат. Просто е в задъна на улица, пича. Горкичкия Роко. What? Тази опаковка буквално е флипната. Но останалите са си окей. Смисъл, просто тая нещо е бъгната. Ето на това му се вика дефектен модел. Между другото, ако вие видите такава опаковка в магазина, бихте ли я взели? Отговорете ми долу в коментарите на този въпрос. Защото аз не бих. Смисъл, аз не бих я взел. Тъй като моята логика е, че щом на опаковката има нещо, значи е възможно и нещо на продукта да му има. Не казвам, че е на 100% така, но просто аз винаги имам съмнение, че може и да е така. Първо в магазина, като видя някаква вода, на която етикета и е скъсан, буквално не я взимам. О, не, човек, това е отново от дизайнерските грешки, които са за затвор. Как ще напишеш Марио на Луиджи, бе, приятел? Стига, бе. Не, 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 този ключодържател трябва да бъде пермабаннат. Който е създал този ключодържател, трябва да влезе в затвора на момента. Няма как да напишеш Марио на Луиджи, човек. Смисъл, няма как да го направиш това. Горки е Луиджи, човек, вижте го. Това мисля, че от тези машини, които
хващат някакви неща и ако ги вкараш в една дупка ги печелиш. Но да, ето това са награди, които няма как да бъдат изкарани. What? Смисъл, какви са тия огромни пакетчета с M&M's, брат? Това няма как да го спечеля, смисъл, то няма как да излезе от машината. Тези машини са full scam, пичове. Ако видите такава машина, не си давайте парите на тях. Аз като малък много им се връзвам. Do not enter. Enter only. Добре, това е от тези ситуации, където представете си, че имате един път наляво и един път надясно. Обаче по средата има една табела, която ви казва, че задължително трябва да завиете и на двете страни. И в такъв случай просто минавате през средата. Буквално, ето така се чувствам, като видя такава табела. Просто и минавам. Смисъл, каквото стане, минавам откъдето искам. Разбирате ли? Минавам откъдето искам. И после някой като ти каже, ей, тука не е вход. И ти му кажеш, напротив, вход е, но не е вход. Но е вход. Така, това са емблеми на Мерцедес. Made in Chian. Добре, поне мога да се похвалиш, че емблемите ти не са правени в Китай, защото не са. Аз бих си запазил тази опаковка. Някой като ми каже, че имам китайска емблема, ще му кажа. Не, не е направено в Китай, направено е в Чиян. Чиян със сигурност не е Китай. Така че това е най-качествената и най-скъпата емблема. Никой друг не може да си я позволи, защото никой друг не е допуснал тази правописна грешка и няма как. Някой да спре тази чешма веднага. Каква е тази чешма върху пейката, бе, брат? И той излиза от някаква дупка, дори няма чучур. Просто от някаква дупка излиза някаква вода. Това може да се спукала някаква тръба, между другото. Може и да не е чешма. Изглежда ли скандално? Изглежда. Мисля, че приключихме темата. Маняк. Как ще направиш такива стълби, бе? Стига, бе, братле. Еми, влизам през прозореца, братле, не знам. Писал, аз просто бих влязъл през прозореца. И новия ми вход ще е прозореца. А пък вратата ще я отварям да ми се проветрява така, нали, смисъл. Да, мисля, че това е решението на проблема в този случай. Не знам как бих изкъртил тези бетонни стълби. Това ще ми струва много. Ще трябва също така да изкрива малко и пътеката, че да оцеля вратата. Може би да размена вратата и прозореца би излязло по-ефтино. Най-лесният фикс е просто да влизаш през прозореца. У, какви са тези две плюшени играчки? Защо едното е тъжно? What? Буквалното изглежда тъжно, защото просто някой му е флипнал муцуната, защото носа му е отдолу. Така че буквално тя е флипната. То по принцип не е тъжно, но изглежда тъжно. Което е супер жалко. Стига, бе, братле. Представете си, между другото, някое дете много да иска тази играчка и тази лявата да е единствената останала. Това просто ще е много тъжно, човек. Това ще е много тъжно. Айскрим! Но също си имаме макарони. Да, добър айскрим, браво. Със сигурност бих похапнал малко айскрим с доматен сос. И макарони в него. Смисъл, да, айскрим, айскрим. Какво? Вие нещо нередно ли виждате? Аз не виждам нещо нередно в тази снимка. Какво? А просто е червен айскрим с макарони. Честит рожден ден, Джастин! Джастин става на 37, но седмицата е обърната. Да, ето това е като сладкарницата ти направи тортата грешно. Окей, Джастин не хареса тази торта, аз съм сигурен. Джастин със сигурност няма да хареса тази торта. По-добре не го изненадвайте с нея. Просто, по-добре вземете само тройката. Тъкмо да се чувства по-млад, че става на 3. Това ще завършим видеото. Ако мислите, че това бяха най-смешните дизайнерски грешки, харесайте видеото и се абонирайте за канала Скамбанка. А сега може да гледате някои от тези две видеа ето тук. Чакам ви там.